Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите реална IP чрез рутер TP-Link. Първо отваряте браузъра. Пишете следното IP. Паролата и потребител е admin. Натискате на Forwarding. Add New. Тук спишете порта. След това спишете IP адреса. Натискате Save. След това Enable All и сте готови. Можете да го ползвате за CS сервер или Minecraft сервер. Това беше от мен.